Свети Григорий Богослов. Свети Григорий, Свети Василий Велики и брат му Свети Григорий Нисийски образуват тризвездието на тримата кападокийци. Свети Григорий бил майстор на словото и на стихотворната реч. Сведения за неговия живот ни дават не само писанията на Свети Василий Велики и блажени Ероним, но и неговите собствени трудове, особено писмата и автобиографичните му стихове. Свети Григорий сам ни е разказал своя живот и то с истински, лиричен драматизъм. Любител на безмълвието и богосъзерцанието, устремен с волята си към пустинното богомислие, той бил призован към пастирско служение сред бурята на житейските смутове в църквата през 4 век. Той преминал славния си жизнен път в постоянно насилие над своята лична воля, в непрекъснато смиряване на своите пориви и с винаги наранено сърце. Свети Григорий се родил в Рианс при Назианс, Кападокия, около 330 година. От най-ранно детство неговите родители Света Нина и Свети Григорий, епископ Назиански старши, са му наложили златната верига на благочестието. Овладян от пламенна и неудържима склонност към науката, с по-младия си брат Кесарий той започнал образованието си в близкия Назианс и го продължил в Кесария Кападокийска, където за пръв път се срещнал с Василий Велики. След кратък престой тук, Свети Григорий пристигнал в Александрия, където брат му Кесарий изучавал медицина. Но целта на бъдещия велик богослов е по-голямата наука. Затова той оставил тук брат си и отишъл в 349 година в Атина. По пътя за елинската столица, сред смъртната заплаха на бушуващите вълни, Свети Григорий повторил обета на майка си да се посвети на Бога. В Атина той намерил повече, отколкото търсил. Аз търсих там красноречие и намерих щастие, защото там намерих Василий. Аз заприличах на Саул, който търсил ослици, а си намерил царство. Случайната придобивка се оказва по-висока, отколкото главната цел. Свети Григорий и Василий Велики свързали най-тесните връзки на взаимно доверие и привързаност. Те могли да кажат за себе си: с единомислие ходихме в Божия дом. У нас всичко беше общо, казва Свети Григорий, и едната душа свързваше това, което разделяха телата. Чувствителната, кротка и впечатлителна душа на Свети Григорий се нуждаела от привързаност и обич, а дружбата с Василий била най-нежната от всичките му привързаности. В шумната и душегубна Атина двамата приятели знаели само два пътя. Единият ги водил към християнските храмове, а другият към учителите на външните науки. Свършили се годините на ученето и странстването. След многогодишно отсъствие и двамата трябвало да се завърнат в родните места. Върнал се Свети Григорий с решителна готовност да положи в нозете на Христа всичките си насъбрани знания, за да отстъпят те място на Словото на Великия Бог. Не изведнъж и не лесно намерил той лекия и гладък път. Идваха в ума ми Илията Свитянинът, Великият Кармил, необичайната храна и пустинята на предтеча. Наделяваше от друга страна любовта към божествените книги и черпената от тях светлина на духа, а такова занимание не е работа за пустинята и безмълвието. Много пъти се люшках аз, насам, натам, и накрая умирих желанията си и бродещия ум се установи по средата. Смущавало го още и неговата нежна и гореща обич към родителите му. Тя ме теглеше като товар към земята. Той е останал в родителския дом и споделял домашните грижи на майка си и баща си, но и сред мирските залиси той се старал да води съзерцателен живот, като възприел от отшелниците углъбеност на техния ум, а от миряните – старанието да бъде полезен на обществото. Свети Григорий прекарвал безсънни нощи в молитви и размишления, а благочестивото му въображение го отнасяло към отдалечените пустини на Понт, където се трудил и предавал на безмълвие светият му приятел Василий, в съжителство с Бога, покрит от облак, като един от старозаветните мъдреци. Около него се събирали неколци на ревнители на подвига и на духовното бдение, ангелоподобни лица, които, стоейки на нозе, призовават Бога в псалми и възнасят сърцата си към него с песнопения, отправяйки общи славословия от много уста.
За малко се отдало на свети Григорий да вкуси насладата на пустинното безмълвие в Понт. Родителският зов скоро го върнал в света и против желанието му, както и по силното настояване на назианците, баща му го възвел на един от най-високите престоли. В 361 или 362 година го ръкоположил за свещеник. При тази принуда аз затъгувах така силно, че забравих всичко – другари, родители, отечество, род и като ужилен от насекомо вол заминах за Понт, като се надявах у божествения приятел да намеря лекарство против горестта. И той го намерил там. Единствено времето смекчило чувството за злощастие. Завърнал се в Назианс, той приел върху си пастирските задължения, чието величие и товар така ясно съзнавал. Синовното послушание пак надмогнало у него любовта към безмълвието. Той споделял епископските трудове на своя родител, а в 372 година Василий Велики го ръкоположил за епископ на Сасима. В този град той наистина отишъл, но не се е и приближил до дадената му църква поради арианска съпротива. Нито веднъж не извърших там богослужение, не се молих с народа, не възложих ръце нито на едного от клириците, казва свети Григорий. По новата просба на баща си той се завърнал в Назианс и вече като епископ му помагал в дълбоката му старост. След неговата смърт в 374 година, младият епископ Григорий не пожелал да заеме неговото място, макар да управлява паството до избора на нов епископ. Най-после и за него дошла свободата да разполага със себе си, и той, като беглец, се уединил в Селевкия при храма Свети Текла, където искал да се отдаде на самота и съзерцание. И това не продължило много. Този път той трябвало да отстъпи пред призива на православните жители на столицата и да преустрои стопената от арианските императори Цариградска православна църква. Между 379 и 381 година настъпил върховният момент от неговия живот. Приканиха ме да стана помощник на народа, защитник на словото, да уруся с струите на благочестието и сушените, но все още зеленеещи души, с хранителността на елея, да засиля светлината в светилниците, да разкъсам с твърдото учение паяжините, тези гнили вериги на многосръчните словоплетници, които са смешни за крепките, но впримчват лекомислените. Не по добра воля, а насилствено увлечен от други, свети Григорий се явил в Цариград като защитник на словото. Той не намерил тук нито един православен храм. Всички били заграбени от еретиците ариани. Наложило се да извършва божествената служба в частен дом, в бедна къща. Така възникнал храмът Анастасия, Възкресение, в който троическият богослов произнесъл своите знаменити и благодатни слова на богословието, разкрил и изповядал неизречимите тайни на божественото триединство и възкресил православието в Цариград. Тези слова му спечелили названието богослов. Чрез тях той оживил, ободрил и събрал разпръснатите овци на истинското словесно Христово стадо. На 27 май 380 година Свети Григорий Богослов бил тържествено утвърден в църквата Свети Апостоли за цариградски епископ от император Теодосий I, 379-395 година и потвърден от Втори Вселенски събор в 381 година, който бил открит под негово председателство и на който възтържествувало православието. Скоро той трябвало да напусне заслужения с толкова пастирски подвизи престол и мястото на общата победа. Съмнителни произшествия и интриги му дали повод да подаде оставката си и през юни 381 година да се завърне в родния Назианс. Той завеждал там в довствуващата там катедра до 383 година, докато изправи Евлалии и след това окончателно се оттеглил в наследственото си имение в Арианс. Свети Григорий притежавал дълбоко благочестие и високи дарования. Той бил една съзерцателна поетическа натура, чувствителен и примирителен. Остатъка от дните си той прекарал в мечтаното безмълвие, в песнословия на неизказаното божество, на неразделната и единосъщна троица. В началото на седмото десетилетие от своя живот той склопил очи към 390 година. Църквата облажава свети Григорий като троически богослов, като тайник на Светата Троица. Църквата пази и следва неговото богословско учение,
което разкрива със словата на философстващия разум и възвишените истини на апостолската проповед. По отношение на християнската мисия всред славяните и на славянската писменост той трябва да бъде отбелязан като най-големият от древните свети, отци любимец на свети Константин, Кирил философ, който изучавал дори на изуст неговите произведения и написал похвала в негова чест.